Тихо. Здрасти. Здрасти. Вълнуваш ли се? Остава една седмица до премиерата на Поклон чупка поклон. Този моноспектакъл от Милена Ман, в който участва Катя Казакова и в който ние двете и още 10 човека поне сме бизнес ангели. Вълнуваш ли се? Поне. Да. Поне. Да, много се вълнувам. Аз днес го и написах, когато видях и публикацията в сайта Кафене.бг, в който са ни вече изрекламирали. Супер. Да, и наистина се развълнувах. Дадох си сметка колко бързо всъщност изтече времето, а реално ние сме в подготовка от доста месеци. М, Да, Да, доста вълнуващо е. работа. Да. Доста работа свършихме и още остава. Каква беше твоята роля? И каква е? По средата на проекта, ролята ми, даже вече към края, беше да направя тези интервюта, като това, което ти в момента вземаш от мен. В началото стартирахме с подготовката на текстовете, които ще бъдат изпращани към медиите, организирането на посещения от журналисти. А, Подпомагахме визията на катето да се избистри. С теб още от началото организираме коктейла след премиерата. М, Има задачки доста организационни. В един екип сме, на който ти си директор по рекламата, още Йожи и аз, т.е. трима човека се занимаваме основно с това, насочени. А, Моята роля, Вълнуваща ли е за тебе? ами да, като всяко мое участие в проект, който е към академията, е вълнуваща. Изненадваща, вълнуваща, изграждаща. Просто това е безценен опит, който се дава на всички участници, които сме в екипа. И пък най-хубавото е, че ние вече се познаваме. От доста години работим с Милена и работим заедно. Така че, както и ти каза, много по-леко вече ни се получава и няма тази конкуренция, която се получава в повечето екипи. Тя си има естествено своето обяснение, за което ние много пъти сме говорили и Милена го обяснявала. И чудесна възможност е. Освен, че е вълнуващо, е чудесна възможност да развиеш себе си в пълния си потенциал. И да изпрактикуваш всичко, което ние учим с нея в курсовете и практиките, в които участваме. Да, И да, всичко. Мгм. да, защото а, уникалността на Милена за мен е най-вече в това, че тя като създател на това живо живеене, което тя м, просто прави във всяко нещо, във всяко общуване с хората. А, То е едновременно практическо и опознавателно чрез наливането на знание, което така или иначе е в нея. Тя го предава, но няма как ние да го освоим, дори работейки толкова много време с нея, ако на практика не го действаме. Как разбираш описанието живо живеене? Кое е живото в това живеене? Това, че ти си изцяло в настоящия момент, което е най-трудното нещо. А, Много, много, много пъти Милена ни е помагала, на мен ми е помагала да се хвана, че аз не съм в настоящия момент, въпреки че си го мисля, въобразявам си, че живея тук и сега. И няма как. Безценно е някой да ти го покаже в действие, как ти си, например,
На кафето вчера. На кафето си вчера си зациклил. На глътката си кафе, даже ако ще. Да. А пък си мислиш, че действаш м, интервюто днес. Живото Тоест нещо такова. живеене, Мгм. да. Живото живеене, всъщност, то е абсолютен патент на Милена Ма. Така ще го кажа. Който иска да Абсолютно. го усети. Да. Абсолютно съм съгласна. Тоест, този моноспектакъл, който сега организираме, Поклон, чупка, поклон, той ще бъде вид живо живеене, но под формата на театър. Нали така? Да, да, и ще бъде изключително интересно. То няма как да бъде друго, точно поради факта, че казахме, че всяко едно общуване с Милена, то е вид живо живеене. И сега ще бъде уникално живо живеене, защото ще бъде спектакъл на живо, моноспектакъл. Аз естествено, че не можах да се въздържа да разпитам Ник Никлев, който има възможност да посети няколко от репетициите, които се случват с Катя Казакова и Милена като автор, режисьор и сценарист. Сигурна съм, че той каза, че нещата се променят ежесекундно. А, но най-вече чрез този спектакъл Живо живеене ние ще имаме възможност да променим много неща в себе си, което се случва при всяко общуване с Милена. Неща, които даже не подозираме, но то се случва. И е много хубаво. Да. И бих казала, че се случва и като мащаб. Аз, аз поне по себе си съм забелязала в други мои участия към Академия МАД, че после става като мултиплициране сред колегите ми в семейството. Просто някакси точно се мултиплицира. Много е красиво. Да, красив, предай нататък, жив път. Да. Този път с участието на Павловото насле. Любим Което герой. любим герой, да, от Дзен поредицата на Милена Мат. Ам, То също ще се включи в спектакъла, нали така? Ами да, спектакъла ще има много сцени с Павловото наследие, в което ще видим негови различни превъплъщения. Аз естествено не знам нищо от сценария и така и трябва И да аз, бъде, да, и аз. така трябва да бъде. Тоест, текста е авторски, той е абсолютно нов, не е текста, който познаваме от книжката Дзен, приключенията на Павловото наследие. И ще бъде със сигурност много вълнуващо, не само заради участието на Катя Казакова, а и заради начина, по който Милена е измислила да бъде пресъздаден, сцените да бъдат пресъздадени, участниците да бъдат пресъздадени. Просто начинът, по който тя пише, изразява се и а, цялото изкуство тече през нея, бих казала, е уникален. Да, Така че да, вълнуващо живо живеене ще бъде на момента. Тоест, ние в момента подготвяме ус- не само премиерата, но и още два спектакъла, които ще бъдат май и юни. Казвам го не за да похваля екипа, което си е за хвалене, така е. Но и просто те ще бъдат различни. Всяка една постановка ще бъде различна. То да, за аз това е. между другото планирам да отида и на трите, точно защото знам, че ще бъдат различни. Да, да. Да, ще бъде интересно. Можеш ли да ни разкажеш до тук в годините ти вече от близо 10 години работиш с Милена Манат, участваш в различни практики, курсове.
В какви проекти си се включвала към Академия Млад до тук? Участвала съм в почти всички проекти на академията, които винаги са а, включват всъщност изявата на таланти, било то музикален талант, танцовален талант. Включват организационни умения всякакви, които ти си много добра. Организиране на хора в мащаб. Ако трябва да ги изброя, участвала съм в два концерта като помощник, организатор и в единия даже беше и като в отново рекламата на събитието. Организацията на всякакви партита. Участвала съм като водещ също на едно събитие на академията съвместно с друга академия. Ам, в много проекти съм се включвала и винаги е различно, интересно и същевременно надграждащо. Ти какво надгради за себе си? И себе си. Надградих себе си най-вече. А, тоест, аз съм се включвала винаги с м- сходни неща, т.е. работа по сходни неща, но когато ти виждаш как практикуваш работата по тези сходни неща, т.е. Организацията на самото събитие, частта по рекламата, частта по изявата на всички участници, просто ти неминуемо надграждаш и най-вече ставаш по-уверен от това какво си и какво можеш, т.е. какъв е обмена, който ти правиш. И обмена, който правим, е наистина доста ползотворен за всички участници. Нека така да го нарека. Абсолютно. Да. Абсолютно. Милена много, много говори за това диамантено общуване. От много години ни говори за него. А, Мислиш ли, че вече започваме да го усещаме повече на практика? Тоест, ако преди е било малко повече теория за нас, сега е доста повече практика и как би го описала ти, как го разбираш? Според мен, изобщо аз, поне лично за себе си, мога да кажа, че го разбирам най-вече с последните проекти, върху които работим заедно. И смятам, не че се оправдавам с незнание. Смятам, че това е правилното, защото нямало е как преди време да разбера това нещо. То за това е диамантен, защото се м, отчупва както диаманта и виждаш други ъгли, други страни, а, други отражения. Всъщност диамантеното общуване е най-трудното общуване. То е точно това надграждане, за което говориш, надграждане в себе си, да можеш да си достатъчен сигурен в това какво даваш като партньорство и че то винаги е двустранно, твоето партньорство. Не е никога Обмен, едностранно. обмен, да. Да. Също точно този обмен, за който тя мечтае и успява да посее в нас, в учениците си, в хората, които я следват, като а, начин по който даваш и получаваш едновременно, с труд, с действия, а, с всичко. Просто Да, като поток. и този поток е всъщност толкова ценен за това, че ние можем сега вече да го приложим и в семействата си, при най-близките си хора. Защото прилагайки ги към най-близките си хора, когато
което всъщност винаги е най-трудно, защото там излизат най-много неща. Нали? Не случайно човек е казал, че ние на другите можем да се усмихваме, но вкъщи да не сме толкова мили и добри, да. Диамантеното общуване е най-ценно, когато можем да го прилагаме в семейството и всъщност това е най-голямата полза от всички тези практики и големи мащабни проекти, които ние сътворяваме. Че те се отразяват най-вече на нас, на хората, с които сме най-близки и дай Боже да можем да ги предадем нататък. Дай Боже, наистина. И както ти каза, аз сега се замислих, наистина този проект е реализирана мечта. Тя е моя реализирана мечта. Аз го казах неколкократно вече. Реализирана мечта е на Катя Казакова. Както и тя вече неколкократно го каза. И искрено се надявам това да е и реализираната мечта на Милена Мат. Една от многото и реализирани мечти. Да, да. Би ли се включила в следващ проект на С, Академия МАД? с голямо удоволствие. Ще кандидатствам отново, ако бъда избрана. Е хубаво. Ще бъде прекрасно. Да. И Добре. то си е голямо живо живеене. Цялото Така, случване по този проект си е едно голямо живо живеене. така е. Да, Да, аз също съм безкрайно щастлива, че участвам в този проект. Екипът ни е прекрасен. В смисъл хората, които сме се събрали, работим и си общуваме ежедневно. А, просто много е хубаво. да. Благодаря много за тази чест да бъда част от този екип, да бъда част от цялото случване. М, м, Просто е невероятна възможност. Наистина. Да. Добре, благодаря ти. И аз ти благодаря.